Начало живеели щастливо, но скоро за тях започнали тежки дни в чуждата страна. Новият фараон се боял да не би да се опълчат един ден срещу него и ги държал в тежко робство. Но Бог видял тяхното страдание и чул вика им. В Аврия на Моисей му се явил Бог, вечно съществуващия. Дал му сила да върши чудеса и го пратил при фараона с брат му Арон да му кажат да пусне еврейския народ, за да може той, Моисей, да го изведе от Египет и да го спаси от страданията му. Евреите, но Бог изпратил 10 наказания на египтяните. Ангел Господен поразил всяко първородно същество в Египет. Махайте се! Махайте се, изедници такива! Махайте се! Изведете евреите с целия им имот от египетската земя! Махайте се! Еврейският народ напуснал Египет след 430 години с радост, че Бог им е помогнал да се избавят от тежкото робство. И взел Моисей със себе си костите на Йосифа. Евреите започнали да се считат за Моисееви последователи и ученици. Той справо станал техен водач. Те се устремили към ханаанската земя, която Господ бил обещал още на Авраама. Изселниците били 600 000 души, само мъже, без жените и децата. Този ден нарекли Пасха, което значи отминаване, пощада и избавление. Защо фараон напусна евреите от робство? Сега кой ще срещва косите ни? Ами да, защо фараон напусна евреите в пустинята? Сега кой ще ни обува? О, фараон напусна евреите от робство и сега кой ще ни облива с ароматни масла? Кой ще се грижи за нас, след като фараон напусна евреите от Египет? Фараоне, защо пуснахте евреите от робство? Сега кой ще ни работи? Кой ще пече тухли? Кой ще бяла камъни? Кой ще вади вода от реката? Лошо сторихме да пуснахме израелтяните от робство, да не ни работят. Впрегнете колесниците ми незабавно! И Господ ожесточи сърцето на фараона. Той събра войската си и се впусна да ги гони.
Бог повел народа по околен път през пустинята към Червено море. Господ им помагал във време на пътешествие. Денем пред тях вървял облачен стълб, който им показвал пътя, а нощем той се превръщал в огнен стълб, който им светел да вървят и денем и нощем. Евреите стигнали до бреговете на Червено море и там се разположили за почивка. Какво стори с нас, като ни изведе от Египет? По-добре сме просто египтяни, отколкото тук да умре! Не бойте се! Чакайте! И ще видите спасение от Господ. Морето и да го раздели, и ще минат Израелевите синове през морето по сухо. Израелтяните видяха великата ръка, която Господ показал над египтяни. Народът се оплашил от Господа и повярвал на Господа и на неговия служител Моисея. Благодарили на Бог за спасението и тържествено запели благодарствена песен. Бог на баща ми ще го превъзнеса.
израелтяните продължили радостно пътя си към ханаанската земя. Те трябвало да преминат през пустиня.